Здравейте, скъпи участници в Световната седмица на парите! Тази година е пета подред, в която ние провеждаме нашата инициатива съвместно с ключови партньори. Световната седмица на парите се провежда под патронажа на Организацията за икономическо сътрудничество в световен мащаб и нашата организация Junior Achievement България е координатор за всички дейности в България. Радваме се, че имаме възможност да допринесем за вашето финансово ограмотяване и израстване посредством инициативите, които сме предвидели за тази седмица. Каним ви да се включите активно в различните вебинари, хакатони на тема финансови умения, както и в множеството други предизвикателства, които вече част от вас, участниците от различни училища в страната, преподаватели, ученици и студенти са поели и са предизвикали себе си. Темата на Световната седмица на парите тази година е «Погрижи се за себе си, погрижи се за своите пари». Или както ние можем да перефразираме и да изречеме това в нашата философия, като се погрижим за себе си посредством инвестиция в умения, в израстване, чрез познание и развиване на нови компетентности, по този начин ние ще се погрижим и за своите бъдещи приходи и ще увеличиме инвестицията, която можем да направим в бъдещето си всеки един от нас. Желаем ви успешни и вдъхновени изяви. Благодарим на всички и ви поздравяваме онези от вас, които се включиха и вече стартираха участието си в подобни програми. Радваме се, че можем да представим едно ново лице и облик на финансовата грамотност от България в световен мащаб. И последно бих искала да благодаря на нашите бизнес партньори, без които не е възможно да реализираме всички програми и модели за финансова грамотност, които ние разработваме, както и на колегите от Министерството на финансите и Министерството на образованието и науката и Организацията за икономическо развитие и сътрудничество, с които заедно ще направим няколко вебинара и представяне на темите, които разработваме и стратегията за финансова грамотност за България в следващите години. И в духа на тази годишното издание, което ще бъде изцяло онлайн поради пандемичната ситуация в световен мащаб, надяваме се да бъдете активни и ви очакваме в социалните мрежи да споделяте и да се включите в събитията с хаштаг Global Money Week 2021. Както и ще ви чакаме утре да приключим наживо на 23 март онлайн съвместното издание Менеджер за един ден с медийната подкрепа на нашите партньори от BTV Media Group. До скоро и успех!